Как се казва планетата, на която живеем? А. Земята. Б. Марс. С. Слънцето. Или Д. Николай. Преди да дам къвто и да е коментар, искам 50 на 50. Нека компютъра се включи сега. Значи остават Земята и Николай. Кое е вярното? Ще искам помощ от публиката. Изглежда странната ти логика има успех. 100% за отговор А. Или никой не е знаел отговора. В такъв случай всички са посочили отговор А. А всъщност правилният отговор да е Д. Мисля да поискам и третият си жокер. Ти ме разбиваш. На кой да звънем? На моят много добър приятел Марио Техното. Окей, звъним на Марио Техното сега. Ало! Ало, Марио! Здравей! Обаждаме се от любимото шоу на цяла България. Твоя приятел Онуфри ще ти зададе въпрос. По нашите правила 30 секунди започва да текат сега. Здрасти, Марио! Значи, как се казва планетата, на която живеем? А. Земята или Д. Николай? Чакай да проверя в гуглето. По-бързо! Земята. Мисля, че в последният момент каза Земята. Освен, ако не е искал да каже, Земята не е правилният отговор. И така, нямаш повече жокери. Какво е окончателното ти решение? Какво ще избереш? Отказвам се. Но това ти е първият въпрос. Дори да не познаеш, не губиш нищо. Няма значение. Аз дойдох да докажа, че и ние блондините имаме нещо тук. И мисля, че постигнах целта си. Ех, то са Онуфри, бе! И така, дами и господа, Онуфри приключи участието си с сума